В следващото упражнение ще се научим как да извличаме информация от детайлите в нашия проект. Програмата CAD-Draw предлага менюто информация. В това меню лесно можем да видим информацията за всеки един детайл, чрез избора на бутонът Избери. Можем да посочим една врата. Информацията, която ни дава този прозорец, е следната. В първата част виждаме кантиране и фладер. Тук можем да погледнем размерите на вратата, посоката на фладера, ако има такава, и кантирането. В следващата графа можем да погледнем типа на детайла, неговите размери, модула, номер на модул, кантирани страни, материалите използвани, кантовете и други специфични особености. Ако искаме да изберем детайл, който не е видим или искаме да го направим лесно избираем, можем да изключим всички детайли и ако искаме да погледнем гръбчето на нашия модул, можем да оставим включена опцията само за гърбове. Чрез отново избиране на бутона Избери, избираме нашия гръб и получаваме информацията за него.